Доволна ли сте от това, което показаха футболистите на Левски на терена и от резултата? Там матчът според мен няма никакво значение в днешния ден, а и не е моя работа да коментирам. Дали съм доволен? Не съм доволен. Аз не си представям, че Левски трябва да играе по този начин. Но то е нещо като традиция в тия матчове между Левски и ЦСКА. Според мен напрежението е толкова голямо, че кой знае какъв спектакъл на терена не се получава. Можехме да спечелим, можехме и да загубим, както се развива матч. Така че това е което мога да кажа за самия матч. Според мен не е това, далеч сме от нивото, което трябва да има Левски като отбор. Спектакъл може би имаше по трибуните. Спектакъл беше не по трибуните, спектакъл беше още на похода, който се организира в подкрепа на Левски. Левски, ти си всичко за нас. Според мен това беше най-важното нещо. Ние тази битка спечелихме, другата на терена, за съжаление, не можахме, но за мен това е много важен ден, защото не само този, разбира се, последната една седмица. Левски получи подкрепа от безпрецедентна подкрепа от публиката си и тя не се измерва въобще само в финанси. Става дума за емоционална подкрепа, за любов и мисля, че и футболистите го усетиха днес по време на матча. Получи се едно страхотно шествие. Включиха се много привърженици, които по принцип не се бяха събирали скоро на едно място, което за мен беше много добър знак. Дойдоха много от ветераните на клуба. Такива ветерани, които, за съжаление, по принцип в Левски последните години е станало нещо като традиция, който не е в Левски, не работи в Левски, да е сърдит на клуба по някаква причина. Но много от тези хора дойдоха днес на шествието, дойдоха и на стадиона. Специални благодарности за Тодор Батков, за Иво Тонев, Николай Иванов и Александър Ангелов, защото това са хората, които през тези няколко дни се обадиха, изразиха подкрепа и помогнаха също така и финансово, декларираха, че ще помогнат финансово. Мисля, че Тодор Батков вече го и направи под формата на дарение. Така че, принципно, ако трябва да направим някакъв извод, то е според мен, че Левски се връща към идентичността си. Вече е на една емоционална вълна с привържениците си. Отбора спортно-технически може би не е показал все още какво може в този си вид, след като направихме подготовка и преди това зимна селекция. Но това в момента не е и толкова важно, защото всички знаете клуба в каква ситуация се намира. По-велико нещо от това, което се случи днес, тази симбиоза между фенове и клуб, според мен няма. Най-важното е, че трябва да спрем да гледаме в миналото. Аз това исках да кажа всъщност. За мен Левски, ако иска да си реши проблемите, трябва да гледа напред с оптимизъм и ако може с някакво обединение между всички знакови фигури, защото дори и самия факт, че бивши собственици на клуба се вълнуват все още от неговата съдба, обичат го, милеят за него и му помагат финансово, е достатъчно показателно. Доколко обаче нещо зависи от Левски във всичко това, което казвате в момента, или зависи от това да се чака някой друг да дойде да помага, защото колко време реално клубът може да оцелее с дарение, колкото и да е красиво и да е хубаво това нещо? Той, клуба няма как да оцелее само с дарение. Това е задължително задължителна подкрепа от хора, които заделят от хляба си, за да помогнат. Никой не си прави илюзии, че това нещо може да продължи твърде дълго. Това е глътка въздух, която ни печели време. Всъщност много по-важното, което се случва, е, че хората си купуват абонаментни карти, което според мен е изключително важно и също така носи финансови средства. В крайна сметка търсят се и в момента спонсори, търсят се и други начини да си набавим приходи. Работи се по този въпрос и аз лично смятам, че до края на сезона поне се надявам да нямаме някакви големи сътресения, след което, разбира се, ще трябва да преформулираме изцяло начина, по който се е управлявал Левски от гледна точка на бюджет, защото за никой не е тайна, че с тези амбициозни цели и с тези инвестиции, които се направиха, няма как да продължим. Странно е как отбор с такава фенска подкрепа, с такава енергия около него, така не ви звънат спонсорите, не са на опашка дори пред офиса ви. Това ми е на мен странно. Не, водим някакви разговори, но опашка няма със сигурност. Дали е странно или не, аз това по-добре да не го коментирам. Няма смисъл да го коментирам. Предполагам, че ако играем
повечето си мачове пред такива трибуни като днес, спонсорския интерес няма да закъснее. Това е най-нормалната пазарна практика. Но ситуацията при всички положения е доста сложна и от гледна точка на тайминга, защото нас ни притиска време. Имаме един пясъчен часовник, от който пясъка изтича всеки ден. Сега в момента, надявам се в понеделник, като направим разчети, като разбера какви са ни приходите и от този матч, понеделник-вторник, ситуацията да е доста по-стабилна, отколкото беше миналата седмица. Офертата на ЕВБ, как ще я коментирате? Кое? Офертата на ЕВБ. Не виждам смисъл да коментирам. Аз отговорих официално от името на клуба, заедно с моите колеги от управителния съвет, седнахме и решихме, че това е начинът, по който трябва да отговорим, защото ние нямаме и друг ход в тази ситуация. Предложението е добро, за съжаление, аз също мога да обещая 100 милиона на Левски, ако ме изберат за папа, но нямам никакви шансове да стана папа, така че по-добре да не обещавам такива неща. Тоест смятате, че самото условие за смяна собствеността не е коректно? Аз за първи път чувам спонсор да предложи спонсорски рекламен договор на клуб и да поиска обаче като задължително условие в рекламния договор да се смени собствеността. И той да не е собственик? Да, въобще може би ако бяхме седнали да разговаряме, ако бяхме направили поне среща, но те не поискаха среща, те изпратиха едно писмо, ние им отговорихме и оттам нататък няма развитие. Може да се отпуши някаква комуникация в един момент, така или иначе към днешна дата това не е факт. Господин Колев, предвид финансовото състояние на Левски клуба, ще може ли да изплати следващите заплати? На 20 февруари ли имате предвид? Не знам когато ще започне. Ами 20 февруари, да, там мисля, че цяла България разбра кога ни е дата за плащане на заплата. Супер, добре, на 20 февруари. Трябва да видя колко са ни постъпленията от билети днес и ще мога да ви отговоря на този въпрос. Аз съм оптимист, мисля, че няма да има проблем. Господин Купчев каза, че футболистите нямат проблеми с това, което се случва в клуба. Вие разговаряли сте с тях или някой от тях искал ли среща с вас относно тази тема? Относно коя тема? Бъдещето на клуба, заплати и така нататък. Не, не. Имате предвид от футболистите ли? Не, не, не. Футболистите бяха изключително концентрирани върху подготовката си за матча. Не, никой не ме е търсил. Ние имахме разговор. Вие ми станахте задочни свидетели на този разговор, защото след това излязох и говорих и пред вас. Така че не е имало проблем в това отношение. Аз също не смятам, че това е повлияло по някакъв начин на представянето им на терена. По-скоро първи матч, дълго прекъсване, важен матч от гледна точка на заряд срещу такъв съперник, винаги е тежко да се играе, има напрежение и то затова и не се получава кой знае какъв футбол. Аз лично се надявам това да не са ни истинските възможности. Казахте обединение, смятате ли, че знаковите фигури, легенди, тези бивши собственици и така нататък ще могат да са на следващия матч там в ложите на Герена с Славия? Аз лично поемам ангажимент и ще направя всичко възможно, като се почне от Томас Лавчис до включително и Спас Русев, до минавайки през Иво Тонев, Николай Иванов и Александър Ангелов. Тодор Батков беше днес на трибуните, аз лично ще ги каня на всеки матч, разбира се, всеки от тях си има някакви бизнес ангажименти и може и да не присъства на всеки матч, но за мен това е част от този изцерителен процес, през който Левски трябва да мине. Говоря дори за бивши треньори, звезди на отбора и прочее, които наистина като не са в Левски, някои от тях не ги виждаме. Така е, да, да. Аз лично ще направя каквото зависи от мен, сега не знам докъде ще ми стигнат възможностите, да направя така, че тези хора да застанат зад Левски, защото аз съм абсолютно убеден, че повечето от тях обичат клуба. Просто обидени в един или друг период са имали някакви търкания с част от ръководството или с привърженици, без значение, и носят някаква обида в себе си, което според мен не е редно. Имате ли притеснение, че ако резултатите на отбора не са добри, може ентусиазмът по трибуните да спадне? Не, нямам такива притеснения. Плюс това резултатите на отбора не зависят от мен. Аз съм длъжен да си върша работата сега. Как ще се представи отбора? Надявам се да се представи добре. Това би било перфектния сценарий, но ако не се представи добре, ние пак трябва да продължим да работим, да набавим средства, така че клуба да финишира достойно сезона. Няколко настоящи собственици на клуба успя ли да се свържат с вас? Не, не, с собствениците не съм имал никакви разговори. Аз разговарям непрекъснато с основния спонсор на клуба в момента, който
както и пред вас беше декларирано, има желание да помага финансово, просто няма как да се случи това нещо на този етап. Ако има някаква промяна, вие ще разберете първи. Може би няма да сте първи, но ще ви кажа със сигурност.